Здравейте, ютубъри! Аз съм Minecraft Gamer HD. Сега ще снимаме в един сървър, който му забравях името. Така. Не ми се струва много готин, но има всякакви неща. Има и по-готини. Примерно, ако напишете LARP, ви излиза LARP Points, LARP Ranks, LARP Shop и LARP Trade. LARP Points. Как няма такъв? LARP Points е за да... Тук ви показва Points. Примерно 25 точки се печелят SMS, Tix, BG Player, ник на номер 1093, 1 и 20. И тук пак ви показва 60 точки, 130 точки, 130 точки, 165 точки. Тук ви показва колко струват. Така. LARP Ranks. Вижте какво можете да правите с точките. Може да си купувате 50 точки Gold User, 150 точки, 155 точки Diamond User, 250 User Emerald. LARP Shop. LARP Shop е... Някой ми звъни. LARP Shop е... Примерно... Така, не знам много къде е LARP Shop, но е някъде тука. Долу по тези стълби или по тези, къде аз знам. Ама по принцип шопа е да си купувате неща. Това е също за Points. Тук може да си купувате Armor, Sword, Tools, Bow, Apples, Bedrock, XP Bottle, не го знам. Heart, защитен хол можете скоро. Така. Така. По принцип LARP Shop е да си купувате материали с пари. Виждате. Има така кобалт. Ето аз имам $0. Така. И LARP Trade. Така. LARP Trade е да разменяте неща с приятели. Примерно аз влизам тука, заключват ма, той влиза тука и аз му хвърлям. Примерно е тъй. Така. Бъгава клавиатура. Така, това е спална. Нищо особено. LARP Shop. По-бързо. Това е тук главичка на дядо Коледа, защото е Коледа естествено, 24 бъдни вечер. Това е 1.7.2 версия, Biome. IP-то ще е в описанието. Това е информация, ще снимам и оцеляване, но не в този сървър, може би на сингъл плеер. Както и да е, ще ви покажа още малко. Играя с толкова малко въпроса. Тук, ако промените тази линия, PvP. Но няма никой. Ето един админ влезе. О, лаки.
Ома... Сериозно ли, бе?